Здравейте, потребители на Bigbox и приятели на Експлейт, и аз съм Ариан. Тук при мен е Крейзи Рофала. Отново, да. Всъщност сега чакай, тоя матча го симулирам, въпреки че обещах да ми играя на Сим, но все пак, понеже загубих от Вили Мараковски благодарение на тъпия Сим, но все пак. Да, вкарах 1-0. 2-0 Марселино. Три на нула Кабаселе. О, контузен футболист. Дано да не е сериозно. Да, бих. Но Лудогорец 3-0, да? Да. За един ден. Ха-ха! Значи ще е наред. Следващия матч, познай срещу кое. ЦСКА. Да, те са пети в класирането. Победа срещу тях ще е доста добре за моя отбор. Да. Те имат 10 точки, а аз имам 10 също. Значи при победа сигурно ще влезна в топ 4. Така че това е много важно. И дано моите футболисти, много важен матч, и дано моите футболисти не ме разочароват. Дано. Защото ме разочароваха на два пъти. При тях Попов, Апостол Попов имат червен картон. Така сега. Така. Мрзи. Така. Ето класирането. На първо място. Не, тук няма да покажа първото място. ЦСКА са на пета позиция, Лудогорец. Мисля, че бяха на 7 или на 8. Така, начало на срещата. Бандаловски е стъпките. Бандаловски е вече играе в националния отбор. Добър защитник. Ще имат проблеми Лудогорец при атаката с него. Покрилата де, той покрилата ще пази. Защото Лудогорец се видя в миналия матч. Тоест, в матч срещу Мио Перник вкараха чрез дълга топка към Емил Гарборов. Къде там бе? Леле. Костов. Ангет. Мисля, че ЦСКА ще разчитат на по-млади футболисти от тази среща, както Лудогорец. Те е Лудогорец, всички тия футболисти са млади де. Тук трябваше да пусна Шоко, но... Айде, мина вече, свърши се. Къде там ходиш бе, Блейк? Защо изобщо го взех той? Аз мислех, че като е от Болтън, като английски нападател, ще ми свърши работа. Мисля, че в този матч рано-рано ще си отиди Блейк и ще пусна златната резерва Миро Иванов. То вече няма да го наричам златна резерва, защото само в един матч ми кара гол. Има се налага Копошнов играч. Да, ама то трансферния прозорец вече е затворен. Наистина е гадно. И след като е затворил, ще чакам другото отваряне на трансферния прозорец, за да подновя, така да се каже, състава ми. Аре бе, уводей. Гаргоров ще центрира за Блейк. Не, центрирането бе не точно, не че Блейк отново направи нещо, както винаги. Не. Те опитват атака, но няма да им позволя да ми вкарат. Важно на победащо. Ако бият ЦСКА, ще е много важно за моя тим. Ще е много важна победа просто. Но ако загубя, наистина ще е много лошо. Защото ЦСКА е труден. Тим е на пета позиция. Близо е, с една позиция е близо до топ 4. Така че победа срещу тях... Ще е трудна. Да, ще е трудна. Обаче и много добра, ако се стане, защото ще ме... качи в класирането, ще ги задмина в класирането и двата тима са с по 10 точки. Головата разлика оказва влияние. Благодарение на която ЦСКА в момента са близо до топ 4. Тома дразни как разиграва. Просто ЦСКА се опитва да издразни от Лудогорец. На кой да подам? На Марселино. Той за Гаргоров да подаде. Няма да разчитам само на центрирания бе. Защо само на по крилата ходя? Бас тъпото. То Лудогорец са древни футболисти, нали знаеш? Да. Лудогорец са много древни. Просто само можем да вкараме от центриране, като
се освободим от защитата и това може да е засада. Която в миналия матч имаше спор. Засада ли е била или не, когато отгоре се сравни на минор. Тодор Янчев, ЦСКА много разиграват. ЦСКА търсят как да пробият защитата на Лудогорец. Но не намират начин. Така, ето това. Не трябваше там да така да правя. И въпреки всичко, хубав паз за Емил Гаргоров. Не, двама футболисти. Бандаловски мисля, че изпря Гаргоров. Пътя му към атака. И нещо опасно пред вратата на ЦСКА. Дияков със силен шут и тъпия плешив вратар, вече този официално е плешив, спасява. Този вече наистина е плешив. Стоянов, корнер. Наши кой пеше долна велик? Пешо... А, да, един. Познавам. Да, добре. Голям куче. Така, сега. Не бива да стават такива грешки. Но, за сега не нещо. The time is 10:00 p.m. Nexus Doc. Какво? Не на програма Nexus Doc. Казва ми, че е 10 часа. Ами то е 10, да. След един час ще каже, че е 11. А след още един час, че е 12. 12 o'clock a.m. Почертавам a.m. Марселиньо пада там и отново няма нарушение. Както миналите мачове. То е само мача срещу Калякара, нямаше нищо сериозно. Когато тия. Обаче съм доволен от играта ни за сега срещу ЦСКА. Отбора показва, че е силен и че може би ако победи ще е съвсем заслужено, защото те вече създадоха една опасност от ЦСКА 0, но сега ще създадат. Не, няма. А, нарушение за Лудогорец. Супер, спечелих си нарушение. В атака на ЦСКА. Нарушение. Гаргоров, срещу трима играчи трябваше от ЦСКА да се съберат за да го спрат. Цели трима футболисти. Двама не успяха, трима успяха. Така, това е шанс за ЦСКА, за Кръчунов да центрира някъде в близост до... Не, тук трябва да изчита, да, правя го, но Костов задържа. Костов, възможно за... Директен шут не се получи. Този директен шут Джуниор Морай задържа. Айде. Не! Yes, браво на Барт. Много добре се справил за защита в тези мачове Барт. Това е край на първото време. 0-0. В дербито между Лудогорец и ЦСКА на Лудогорец арена. Берое Славия 0-0. ЦСКА извършва смяна. Няма да изле и аз да го направя скоро време. Гаргоров, много съм доволен от играта му на Гаргоров. Наблей горе-долу казвам. Защото той отново нищо интересно не е направил за сега. Блейк, обаче знаеш какво забелязвам? Че е много бавен футболист. Блейк, това е шанса. Блейк и Лудогорец открива резултата на ЦСКА. Браво, това ще бъде победа. Лудогорец, 48-ма минута, нека да ни прибързва въпреки всичко. Има още време. Блейк вкарва най-после. Блейк. Явно е загрявал през миналото време. Сега все пак се опитвам да атакувам. ЦСКА не показват нищо в тази среща интересно. Не е зле и да покажат, защото все пак изостават в резултата. А те нищо не показват, дори атака не са направили. Може да са се опитвали, да те са се опитвали. Корнер печелят. Корнер, който ще бъде изпълнен от Костов. Да, Костов е това.
не Стоянов, аз се обърках с футболист на ЦСКА и футболист на Горец. Дълга топка за Гилда. Барт. Пуска за Мартин Петров. Мартин Петров? Не. Все пак задържат под Горец. Блейк. Ще центрира ли Блейк? Още един гол. За Горец. И смяна за ЦСКА. Борислав Галчев излиза. Антонио Томаш. Ще доиграе останалите минути. Шанс за Лудогорец! 2-0 за Лудогорец! О, супер! Гилдан вкарва! Няма как да не... Фо? Как... ЦСКА спечели в този матч. Ако върна тя гол в тези минути, защото сега е 56-та минута. А ЦСКА все още нищо не интересно не са направили пред вратата на Лудогорец, след като Лудогорец направиха доста интересни неща. Обаче не е рано и ЦСКА да направят. Да ти кажа честно, срещу Миньори Калякра ми беше по-трудно, отколкото срещу ЦСКА. ЦСКА явно е в някакъв слаб период. Като гледам играта им, каква е трагична. Виждате какви грешки в защита правят ЦСКА. Както винаги говедата се излагат. Кочината, деци говеда. Левски са говедата, ЦСКА са кочината. Надявам се на победа и срещу говедата и срещу... Да. Колко резултата? 2-0. 89-та минута. До 80-та. ЦСКА създадоха няколко положения. Тоест, не можаха да стрелят. Защото не се беше справила. Аз забравих да говоря, бе, брат. Бях в напрежение. Е, се чуя за това не говориш. Не знам, трябваше да... Трябваше да ми кажеш колко е резултата. Топа от процеса, какво прави? Може да искат някакъв. Може да я вкарам. Тук
с Каргоров има възможност да им карам, но не се получи. Е, и погоди. Да, става вече. То няма за кога вече да им карам. Тоест, не, няма за кога. Да, аз вече съм дебил, може леко да се успокоя. То е 86-та минута. А те имат за два гола. Не, един гол да ти вкарат, пак ще промениш. А, не се знае, ако сега ми вкарат 87-та минута, ще имат шанс. Затова по-добре много да не вземам да атакувам, да правят контратаки, ами малко защита, малко в атака, ако ми се отвори възможност за контра, като сега да я използвам. Мартин Петров. Ага, Мартин Петров задържам. Както сега, майко. Нещо гано си чуваш. Прекъсваш. Не знам защо. Сега прекъсвам ли още? Брат. Брат, там ли си? Брат? Май затвори. Тъча ми. Виждате, видяхте шутовете. 7 на 1 в полза на моите. Просто ги разгромиха сега в този епизод. И съм доволен от играта ми. Момчетата. И край, да. Аз победих 2 на 0. И така, много важна победа след 2 на 0. И вече съм на четвърта позиция, което значи близко до Лига Европа. Така. Следващия отбор ще е срещу Ботев Враца. Надявам се, като да ви е харесал. И довиждане и до следващия път.